Приготвям един зеленчуков дресинг от буквално от остатъци, което ми е останало в хладилника. Исках да включа да ви покажа и да ви покажа всъщност дресинга с тофу, какво се получи и може би къде е грешката. Зеленчуковия дресинг за основа винаги е един воден зеленчук или нещо, което да е богато на вода и фибри, да е боди на зеленчуковия дресинг, тъй като да е по-засищащ. В това е идеята на храна, която да е богата на минерали, богата на нутриенти, тъй като има и витамини, антиоксиданти и други нутриенти, но по-ниска на калории, тъй като винаги можем да добавим калории, винаги можем да добавим екстра мазнини. Затова в бодито нещо, което да е нещо, което може лесно да се блендира, и аз в случая не добавям вода. Добавям лимон и понякога прекалявам с лимона. Другото нещо са остатъци от зелен. Това са горни листа, пънчета, тъй като когато бързам, избирам по-лесните за нарязване листа и всичко останало така прибирам в хладилника и го употребявам в повече случаи за дресинг, мога да добавя да блендирам за супа, за дип, за всичко. Чесън, антибактериалният чесън. И вижте какво се получи от моето тофу, колко е течно, тъй като аз тук сложих 3 лимона. Три лимона, аз всъщност дозата на един пакет е една лъжичка и половина лимон. Затова се получи толкова течно, но това е с вече блендираната целина вътре и още е течно. Става за дип. За да го направите по-сгъстено, винаги може да добавите и семена. Може да добавите с, да речем, сусам, конопено семе, но пропорцията на един пакет тофу е лъжичка и половина лимон. Има кимион и кардамон. Привет, привет! Сега много бързо ще си направя дресинг, защото всичко зелето ми е измито. Само целината блендера ще обработи. В началото няма да слагаме достатъчно вода, тъй като имам още от този водния дресинг. Цял буркан дресинг, но аз го използвам периодично и няма да го сгъстявам. Напротив, ще го използвам сега, за да блендирам целината и зелето. И така използвах целия буркан, особено за зеле, много си отива, защото зелето е по-фиброзно, иска повече мазнини. Ако искаме да минимизираме от мазнините, това е добра идея. Дресинг от тофу. И довкусявам вече, може би, с джинджифил, с чесън, за да направя зеленчуков дресинг. Това имам предвид. Те може да са полезни, но не са най-доброто, което можем да направим, тъй като можем лесно да предозираме. И в това можеш лесно да предозираш. Да, тялото има нужда от много малко. Много малко като количество ненаситени мастни киселини. Есенциални омега-тройки. Сложих толкова лимон заради зелето, тъй като сметах да добавя лимон с куркума и черен пипер, но добавих лимона към тофуто. Не по погрешка, реших, че той е все тая. Но не е все тая, ако искате все пак да направите нещата, да ги презентирате по-добре. Може да се добави тахан, тъй като ще го направи по-мазен. Тахан е сусам плюс олиото. Но добре, ще го сгъсти. Може да се добави и само сусам или само конопено семе, за да го направи още по-богато на протеин, тъй като тофуто е богато на протеин, богат на протеин храна. Кой искаме да минимизираме от мазнините в дресинга, тъй като аз предпочитам моите дресинги да са с по-ниски мазнини, тъй като винаги мога да добавя семена към дресинга си. Не е задължително да блендирам семена. И ако използвам семена, бих използвал тези с по-добър профил на омега шестици към омега тройки, които са примерно чия, конопено семе, това тиквено семе и слънчоглед, сусам. Това са стандартни неща, но не ги блендирам, за да направя консистенция. Тя само като подоза ги правя в дресинга си или поръсвам отгоре. За мен това е удобна слаж сурова храна, тъй като ще е готов дресинга, когато се прибера. И вече ще си сложа за основа зеленолистни, но с едно голямо нещо съм направила. Това са съставки на моя зеленчуков дресинг с 4 съставки плюс подправки и лимон. Говоря малко повечко и не ми стига на времето. Това, което може да направите, не е точно да блендирате зеленчуковия дресинг, но да си го подготвяте съставките. Аз, примерно, сега съм си измикси целината, сега ще я сложа в завита в кърпа в хладилника, ще си избера една-две мандарини, които да сложа към дресинга, без да прикалявам, тъй като вече има лимон, за да подсладя. Лимонът е солен, мандарината ще подслади. И може също да си поизчистите целината там, където се налага. Но аз това, когато се прибера. Аз си мамим. Добре.